Обожавам си работата. Защото винаги съм искала да работя. Това уча, това работя и в това смятам да се развивам. И защото е най-готината работа на света. Минусчето е, че някой път свободното ти време отива на кино. Друг минус е, че трябва да си винаги на разположение. И наскоро ми се случи един немалък гаф. А за моя щастие всъщност не беше по моя вина. Пуснах една информация, която беше за Димитър Бербатов, нещо, което се случи в студиото на Свободна зона, което излезе в 67 международни сайта и в момента, в който го видях, там пишеше TV7, не TV+, и беше много... Извинявайте само. Ало? Искате да направите интервю с Георги Коритаров. Значи ще се видим сряда в 6. Да, всичко хубаво. Да чух. Извинявам се, много се ядосах, свързах се с хората отговорни за грешката, писах до Англия, оплакване, нали, подадох, обадих се и там. И общо дето ми казаха, че станало по... Дължава се на въпрос на небрежност, някакси за мен е недопустимо, особено когато се занимаваш с журналистика и връзки с обществеността, да бъдеш небрежен, защото един от загоните на комуникацията казва: проверявай си информацията от два източника, най-малко.